За мен това беше голям шок. Истината е такава, че аз съм обидена на Софи много. Всеки път, когато го разказвам и се разплаквам, сега се въздържам, почти всичко, което съм изпяла, съм го изживяла. Дори ако ще, че секси, секси не ми се пееше тая песен. Секси, секси, секси! Кой най-големият е бакшиш, който се взема ти? 500 000 марки, бакшиш. Едно време знаеше, че само аз и Совка играехме. Кючек, докато танцувахме. Има ли фок изпълнителка без пастични интервенции? Няма така. Фок певицата Бони. Има ли певица без пасични интервенции? Какво може да готви тя самата? И има ли мъж до себе си? Отговора на тези и много други въпроси сега в подкаста. И в КББ подкаст сезон 4. Добре дошли! Благодаря ви, че всички сте тук. Абонирали сте се с камбанката, коментирали сте вече. Още при нас знаете кой е днешния ми гост. Искам да благодаря на моя екип, Рифи и молката, че са безотлучно до мене. Винаги, винаги ми тръпят простутиите и на студио Аномали. Днешната ми гостенка е една жена, която вече многократно се е доказвало, защото е 25 години на музикалната сцена. Има 7 студини обума и е Зодия Стрелец. Бони, благодаря ти, че приема моята покана. Изключително мило от твоя страна. Здравей, Ивка. Много ми е приятно да съм част от твоят подкаст. Кажа, много студио. много студио. студио. Започвам с това. Цари невероятна енергия. Не сме се разбирали за цветовете да в какъв свят ще бъдем облечени. Това е случайно, хора. Абсолютно фактано факт. Тано с твоята същия цвят. Много добре, много тия области. Според мен ти си гледала и се подготвила, защото много. Така не, Бога ми, Бог ми е свидетел. Не съм наистина. наистина. Не, наистина не съм. Аз не, не вярвам, че има случайни неща, така че. Така е. Не е случайно, че сме в един така цвят. Сега, огън и лед ли си боли? Това е едно... Това да. ти песни. Огън и лед съм, разбира се. Има моменти. Всеки един човек мисли, че има момент, в който да е огън и да е лед. Повече и как огън биш? или повече лед? в повече случаи мисля, че съм огън. Повече огън. Да. А какво обичат повече мъжете? По-топли или по-студени жени? Защото аз имам някакви други наблюдения. А, ако мъж ми каже, че обича студена жена. Това е също като бира без мезе. Пак ще изпия, ама няма да е същото, няма да му е толкова сладка. Сърно да че обичаш кем вечер, без люто. Да, или беше Ние хванахме кулинарната тема, но ще, ще подхванем отново малко по-нататък. Искам да те... Да, така, ти си го казала в много интервюта, но а, ти си родом от Сливен, драно. имаш много интересно начало. Ти стартираш на 15 години. Нали, Даже така? още по-малка. По още по-малка стартирам. В семейство, в което няма никакъв в музикан. няма музиканти, няма певци, няма хора на изкуството. Още не се занимават с това. Но, когато Бог е решил, ме е дарил с този талант. Също времено съм го усетила, мечтала съм да бъда, да стана певица, знаела съм, някак си имаше моменти, които бях уверена, толкова уверена и, и сякаш виждах нещата за напред, които ще ми се случат и които ми се случват. Това ми се случва много често. Ти има ли си моменти, които се съмняваш, казваш, а май, пеенето не е за мене. Я О, не, да се... не, даже като Спомням си, тогава бях да и се занимавах освен с освен пеенето с фулклорни танци. Бях се записала на джудл за кратко, не ми хареса, защото ме тръщнаха един-два пъти и се отказах. Нещо не беше моето. Но ориентирани на баскетбол, баскетбол също бях много добра. Добре, де, когато ти е стигал времето за всички тези активности. Не знам, да те съм такава, и до сега никога не ми е трудно да правя няколко неща. Мултитаскинга. жените, Точно. по-добри в множеството неща, да, да правим едно време. И в един момент, когато се събраха, имаше момент, който се събраха. Разните дир... не директорите, другарките, представителите на съответните занимания. Ми казаха, момиче, много си добра в всяко едно нещо, но ти трябва да избереш едно, защото нормално всеки, когато видиш, че нещо е добро от екипа ти от около теб, ти искаш да, да бъде близо до теб. едно, mm -hmm. едното пречи на другото. Не можеш да, да ходиш на танци, после с дъхана да идваш да пееш. Не става. И пеенето да ходиш на баскетбол и след това на ориентиране. Трябва да избереш нещо, което едно да се занимаваш. И ми дадоха два дни, в които да реша и избрах пеенето. Как как се стига до такова решение? Защото, примерно, на мен ми е много трудно да взема решение. Аз съм Зория Вази и ми е на кантар. Малко на кантар. Винаги е на кантар. Ти имаш всъщност една брачна Усещането, нали, някакси. Не съм единствената, може би понякога. Не, не ти ли се изтрува, когато нещо чувстваш или желаеш, че трябва да имаш някакво усещане. Да. Нещо, което да те, да те подсеща, че това трябва да се случи или пък увереността, желанието да се случи. Да. Така нареченото шесто чувство. Абсолютно. Така че, може би това шесто чувство, увереността и силното ми желание да пея. И още повече, когато нямаш подкрепата. Малко, нали, като, като моята Михайла, като беше малка, запалила съм свеж и тя се детенце, бебенце, да, да, да пипваме. Да Пипне, викам, не бе, мамо. Ще се изгориш. Не, бе, ма, мама, на третия път те оставях да пипни и тя се изгори и я повече. И повече не пипна. Разкажи ми сега, а ти имаш една преподавателка Мария Игнатова. Така? Мария Игнатова, да. Мария, Мария Игнатова беше учителката ми в, началното училище по пеене. Да. Всъщност, това беше първата дама, която много обикнах и тя откри моят талант. Това беше жената, която ме заведе в операта в Сливен. На мен ми беше особено приятно. Нали, беше ми приятно, защото тя говореше, вика, ти такъв глас ще видиш, ще ме слушаш, ще видиш какво ще направя от теб. И аз нормално радваш се, като mm -hmm. нямаш подкрепа от никъде, очакваш нещо да се случи, някой ти обърне внимание. De. И вика, ще отиваме в операта, отиваме в операта и те ме накараха да изиграй да изпее нещо артистично, да вкарам, нали, и ми далка някакъв текст, прослушаха ме и в този момент само гледам как каза Мария. Това дете е уникално, това дете е чудо, искам. На следващия ден, като трябва да дойда, подпиша договор, но трябва с родителите си да дойдеш. Е много малка. Ти ли колко го занимаваш тогава? Ох. Колко да съм била. Четвърти. Пети -клас. Че, много малка бях. Това е наистина. детска е възраст. Да. Yeah. И винаги при това в училище, пък имахме коледни мероприятия, такива, ни организираха, знаеш на празниците, как е в училище. И, и винаги ми даваха такива задачи. Хайде, сега, всеки да си измисли, нали има томбола награда. И който се представя най-добре. Зависимо с какво ще се представиш, получаваш награда. Така. И аз винаги в училище се представях с това. Излизам или дефилирам, или пея, или разкажа нещо. Знаеш ли какво съм забелязвала? че твоята мимика винаги е крещяла това, което искаш да кажеш, което е много ценно, защото лицето да, ти, и ти в говори. Да, погледа ми го имаме, да, много се ми го казва, ти говори и ти всъщност а, после ще ми разкажеш и как стигаш от твоята кариера на актриса, защото да. за хората, които не знаят, тя има и роли. А, но, операта. Нека да се върнем на операта. Какво е общото между Верди и Бони? Едва ли има нещо общо между бони верди? Все някъде трябва да има някаква точка, която е да се препокрива с това живота. Ми, може би, постоянният хаос да го рече в живота. Ти представяш ли си да, да се беше развила като оперна певица? Защо не за мен певици вече? Нали? тогава не, не, не знае какво е това, тъй като не съм го учила и нямах представа. Отделно израснала в махалата, слушаш от ляво сръбско, от дясно, гръцко, пък ромско, пък народно, всяка музика. Растеш в една среда, която няма как да харесваш друга музика, нали, да, да. си го кажем. Да. Еми, ние сме в балканска кръв. А, сме, да. Но последствие разбрах, че наистина с уважение съм към... С голямо уважение съм към оперните певици. Това са наистина изключително талантливи изпълнителки. Професионалистки. Но все пак поемаш към оркестрите. След това операта приключва за теб. Затваряш тази страница, запознаваш се с... Всъщност, кача, също Не, така, след това след това отивам в Сливен. Така. Имаше един клуб на първенците събеди Митров. Там имаше един хор на Добринка Биденева, която лека и през тяна и сред живите. този хор ги подготвяха последствия за космическите гласове, за София, за Америка, за къде ли не по света. Аз без разрешение на родителите си реших, че трябва да отида да ме прослушат. Царица. Да, но просто искат да разбера да ми кажа дали мога да пея, защото аз търсех в този момент хората просто да ме чуят дали мога да пея. Всяки опити съм правила по оркестри, съм ходила по селата, по козарите, дайте ми да пея, не ми дават, гонят ме. Абе, ти ще пееш толкова малка, ти не, не ме вземат на сериозно. Да ти дават да пееш, защото си малка. Еми, гледат ме така, маничка някой. Какво сериозно може да бъде в едно малко дете? Да. А в ние времена на комунизма, да. нали, сега, ако видиш едно малко дете и кажеш, искам да пее, дайте ми, ти ще му обърнем внимание, защото други са времената. И се записах, влезнах при ней, викам, така и така, тя века, здравей, моето момиче, хайде, седа на пианото, прослушаме, няма да забравя, изпях една народна песен тогава. И тя така беше доста удивена, вика, вау, какъв глас, ето такъв глас ми трябваше, беше на бойна така такава. Така. Ей, е глас ми трябва. Викам, да, ма аз няма да пея, защото... Как така няма да пееш? За какво дошла тук? Към видок просто да ми кажеш дали мога да пее. А защо няма да пееш? Викам, защото нашите не ми разрешават. Как така не ти разрешават? И аз сега викаш, отиваме до вашите. На гости. И аз викам, не, не, моля ви се, не. Както така и е в операта, излизах от операта, аз се разплаках. Викам, няма да пее това. Hmm. Но пък а... тя реши, че ще отиме вкъщи, отиме вкъщи, от обясни. Как детето и нали, на родителите ми притежават огромен талант и. и... Те как реагираха тогава? Помниш ли? Е, влизат и как да не помня, влиза биденева денева и казва, добър вечер. Добър вечер, посрещате нашите сядат, нали, дяката. Вие знаете ли, нали, представя се, и казва, Вие знаете ли за какво съм аз тук? Казват ми не. след като се представите, че сте учителка преподавателка по пеене. Да. Вика, вашето да те, знаете ли, ти, че може да пее много и наша, Да, о, тя много пее, ма ние не искаме да пее, нали? Веднага отхвърляне от ръка. Абсолютно, да. да. И при което. Макар така, няма да пее. Знаете ли, такъв глас е рядко срещан. Не мога да ви, ви кажа, единици, бройки са, нали? Mm -hmm. да, да, ма ние не искаме, защото при нас морала е много важен, тя не е една. Едно момиче най-малкото дете, ни се страхуваме, някой да ни не, да не се случи нещо. Тъй като всяка седмица идваха в къща, знайни и незнайни хора да ме иска за жена. Всякакви такива. Как? Че... <сълт> Мето така, решили, съзнали се. Там има едно момиченце, едно добро семейство. Дай, Създаваме дайте да отидем да си я вземем, въпреки че при нас и е в Сливен и в средата, която съм отраснала, нямаме не е такъв начин да се плащат, купуват, продават и така. Няма възможност. Също... този момент, Няма да. го. Всичко е по любов. Ако да. харесаш някой, има любов, жениш се, създаваш семейство и така. И родителите ти също сте пазят да изключително време в да, случая. Да, да. Благодаря ви, че гледате и този подкаст. Искам обаче да ви кажа нещо, което е малко странно. 76% от вас ме гледат без да са натиснали subscribe бутона. Моля ви, хора, натиснете subscribe бутона. Нека направим този канал още по-голям и да сложим една сива плочка. След което Биденева им отговори да уважавам нали, това, което ми споделихте. Нека направим е така. Аз ще я вземам от вкъщи и ще ви я връщам. Тъй като ти първо на нея преди да уча софеш. Да обикаляме концерти, тук и с градовете и в другите градове, и с селата навсякъде. И наш ще си навих. Но след това започнах да уча солофеш. Тък му се зарадвах, че започнах ми в хора. Отивайки един ден на солофеш, видях преподавателката ми, тя имаше един голям сън, едно бебе, което беше родила. така И за. Съжаление, е, намерих починала. И детето си играеше върху нея. За мен това беше голям шок. Всеки път, когато го разказвам и се разплаквам, сега се въздържам. Беше много трудно. Беше ми тъжно. Първо, защото губиш уникален човек, второ, защото човек, който ти е подал ръка, който иска да работи с теб, и си викам се: аз пак пак оставам сама и пак какво ще правя, пак няма да пе и това. И до никъде. се намерила човек, който да те да да Абсолютно. Дълго време така бях в, мога да кажа, в депресия от този случай. Дойде мъжа и към който уми, че трябва да се стегнеш. Ти вика, нали знаеш, че за моята съпруга беше наистина изключително детето, което много обича. И ако обичаш нея, искам да се стегнеш и да продължиш да се занимаваш с пеене, защото при теб Предстои голям потенциал. И така ме вдъхнови, тия думи направиха по-силно и тръгнах. След това. След това заминах за Лъгославия. Ти също защото... е. успяваш да скарваш паспорт. Да. Не, аз нямах служебен паспорт. Аз нямах. А... На 16 години тогава можехме да, да имаш зелен паспорт. Да. Аз нямах 16 години, когато заминах да работя в Йогославия, но имах служебен паспорт, който можех да работя. Да. Не знай, но как се случи. И заминах с оркестър от България на договор. Три месеца, нали, три месеца там, после три месеца. А ти имаш правото да пребиваваш там три месеца и после трябва да се И там съм с работна виза. Разбирам, да. Три месеца работна виза, работиш, почиваш месец и после пак такива беха време. Това е страшна школовка, между другото, оркестрите и паренето. Опак, пък преди това колко сватби да си вика, колко прах и колко мухи съм глътнала. Какво <laughs> мислиш сега за изпълнителите, които. А, защото все повече това, което забелязвам, оркестрите започват да се връщат на море. Да, фолк, даже няма е? достатъчно и оркестри и за увеселенията вече, и за повече и за сватбите. Това да. са ми наблюденията. А, това ли е начина, по който да, да стъпиш по стълбичката нагоре, защото по фолк певица то е много общо прието. А, знаеш ли, хубаво е, че от една страна някак си е хубаво, че няма да имат възможността толкова много да, да минат през толкова трудности, защото това не е лек път. Но от друга страна пък е плюс, който, наистина, както каза, ти е школа, ако не минеш от този път, някак си не си толкова Er <laughs> да кажем точната дума, да. Защото пък ти така се учиш да бъдеш. Това е, е, едно, училище, е. Да... Това е едно училище, което те... yeah. няма да забравя, докато съм учил, като съм работила с музикантите, с оркестрите. И в началото пея и не слушам нищо, искам само да пея, пък съм фалшива и да ми ритам по колко, когато ти е фалшива си, какво пееш. Yeah. И аз трескам това. Свалих ли карането на момента, твоите колеги тогава? А... Не, радваха ми се. То нямаше толкова много колеги. Да. По това време нямаше певци и певици. Имахше певец, имахме. Певици нямаше, де факто. Много, за това време хората някак са Много се пазиха момичетата. Трудни времена бяха. Да, ти пеше в едно време, в което... А, ти коммунизма. След комунизма, да. излизайки от комунизма, ти вече се в едно време, което е така наречените мутренски години. А, мутренските години... Да, я ви разкажи за това време. За мутренските години, какво да ти разкажа? Нищо лошо не ми се е случило, между другото. Никога не съм имала притеснения да... Пяла съм на почти всички, да не кажа всички, почти всички. Uh, няма лоши впечатления, нищо лошо не ми се е случило. Може би това е Означение е поведението на изпълнителят. Тоест, каквото подадеш. Отношението. Да. Да. Сега или тогава са се давали повече бъкшиш? За бъкшиш ли си говорим? Е, няма как да решим. Да, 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 разбира се, парите са важен фактор. Ако има някой, който ги отрича, ще излъже. Ами парите са част от материалния свят, да кажем. Може би най-важната да е част от материалния свят. Който и, и не само от материалния свят, те са част от живота. Имаше един познати, викат: нали, човек без пари не може да се усмихне. Викам, да, бе, попрече. Какво, какво викам? Нали, се влизаме в такива, да, а, бе, да, какво прече да се усмихна, ако няма пари. Викам не е така. А нали има други приказки. Да, бе, да съм жив. здрав, пак пари, че нямам. А как ще бъде здрав, ако ти нямаш пари? Ако ти, всъщност, не можеш да си пътиш сметките. И не можеш да си позволиш да се нахраниш, да си изпратиш детето на училище. От немотия да какво правиш? Се купува, обаче така е. се купува но, спокойствие. Абсолютно. Спокойствието пък, дали вече, ако си спокойна, ти си здрав в някакъв момент. Okay. Но. Okay. Сега да, да се вървим на темата. Сега, да сега или ли тогава? Uh. Може би преди беше по-силно, но пък uh, все още си имаме бухеми, които обичат да. Да си дават на изпълнителите пари, да си дават. Да? Аз а, наскоро видях твои колеги, че вече отказват бакшиш. Ами аз не виждам нищо лошо. В смисъл, всеки сам избира, си прави избора, но за мен нищо срамно не виждам в това да взема бъкши, защото първо аз не им бъркам в джоба, второ не го крада. Това е допълнителен труд, който възнаграждение, което, благодарение нали, на, на, на това, което по на нали, си, който ги докосвам, те решава, че иска да ми възнаградят допълнително. Защо да не си ги взема? Знаеш... нито ги крада, нито ги прося. Знаеш какво са ми казвали? Като ти дават, вземай. Като те гонят, бягай. А, края. така, да. да. Нищо срамно няма, защото за мен е. Защо да ги отказвам, като не знам, всеки сам се решава, но не мога да се взема толкова на сериозно. <сък> Кой е най-големият бакшиш, който се взема ти? на сайта на Макарон БГ можеш да откриеш перфектния подарък за теб, за мама, за тати, за приятел, за приятелка, за гаджет, за бивш, за който пожелаеш. На сайта на Макарон БГ можеш да откриеш всичко. Каране на джетове, на бъгита, спускания, скачания, вечери, масажи, спа просудири. Абе, всичко бе. Всичко. Само сега може да се възползваш и от промокона ми Ивка 10 за 10% отстъпка. 10%. Така ще имаш за бахамите, ще имаш и за волчера. Тая тема, бе, всеки, всеки път, като говорим и хората сега очаквам да кажат е, пък па, тая пък само се хвали, само се дуе, само се... Сега ще кажеш 1 милион евро. А, не, <laughs> не, не, не. Е, няма да забравя, в Италия бях на <clears throat> едно парти, честно, с, с Шабан Шаули, член с сръбски оркестър. Там взехме 500 хиляди марки бъкшишко, но, но разделихме го, нали, всички е, е да. сигурно оркестър, той, с неговия оркестър. Да, да, да. Това пари на Марки, всъщност, колко са в Лева в момента? Горе? Ох, много са. Много. Това са направо, ако го кажа, не знам, много. Много, много. Помниш ли какво ги направи тия пари след това? Е. Инвестиране някъде или си купи нещо? Апартаментче си купих. Апартаментче? <laughs> да. Ей, това е сериозна Ти, значи, от един да си купиш апартамент. Благодаря. Абсолютно. Благодаря. Много важна дума. Процентите в България. Ти имаш много интересна авантюра с процентите в България. Какво става сега там? Пик Мюзик? Минах през Сети това... това... да, ти, ти си минала през всички. Пик мюзик. Мюзик. мюзик, Планета да. Пайнер и накрая Бони Стар. Да, и накрая моята компания. Да. Сега, да, разкажи за този, а, защото това е едно, второ, трето, нали, стартираш с оркестър, после решаваш да се удалиш авантюра, ти е по първия албум, нали така? Да. Да, първият ти албум е авантюра. И как така е много момиче? Не, е, авантюра е с кристали там, когато се станет оркестър да. кристали. Да. Пускате го този албум и след това продължаваш сама. Да. Как имаш топките да продължиш ти сама? Аз винаги съм знаела, че мога и сама. От дете, нали? Ти казвах, от деве говорихме за това, че ври в мен нещо. Усещам, когато тръгна нещо да го правя, аз съм на 100% сигурна, че няма начин да не, ми, да, ни, да не го направя. Не знам дали ти се е случвало. Случвало и се, обаче се съм срещала някакви хора по пътя, които са ми помагали. Ти срещна ли такива хора? Пъти Със къде? сигурност, когато сме работили заедно с продуцентите, а, сме работили заедно и аз не мога да кажа, че те не са направили нищо. Тогава, когато да речем, аз не съм имала ако щеше тая възможност финансова, материална, те са плащали песни, клипове и всичкото това нещо, като продуценти, което е никак не е малко. Аз винаги съм се чудила, защото клиповете в момента са доста скъпи. Да. Тогава, на фона на това, че сте нямали нали, вече кой знае каква техника, защото те първа се случват някакви неща, те първа някакви иновации да. и неща навлизат в България, а, кога е по-скъпо да заснемаш клип? 90-те, края на 90 или сега? Сега е по-скъп. Сега е по -скъп. Сега са по-скъпи клиповете. Защо? така? Нямам представа защо даже... Тие дни говорихме точно с това, нали? Е, никога, нали, харесвам, когато видя много скъп клип, но като стигне до мен, си, си викаме, едва ли имам нужда от толкова скъп клип? Да. как си излишни пари. Да Кое нарочам? е по-важно? Клипа или музиката? Ами за мен е по-важно песента и музиката. Ако песента ти е хит и, и, и парчето е добро, не мисля, че има нужда от скъп клип. Хората не е се слушат не с очите. Слушат и с очите, има хора, които слушат с очите. Да, ти е. ти каза, че не обичаш да правиш кой знае какви, защото реално ако песента ти струва 10 000 лева, а слушат ли, ти струва сочите... 60 000, съотношението е ясно. Да. да. А, предпочиташ да, да инвестираш повече в музика, колкото абсолютно в предпочитам да инвестирам повече в музика, отколкото в клипове. Защото, знаеш, слуша за с очите. Да. Има го и другото, нали? екип, много хора, лансиране изкуствено, налагане, реклама. Да, да. да. Ти имаш ли екип, с който работиш? Определен екип. Да, аз имам екип. Да ги сменяш. Моля? Да ги смениш. Ами, имала съм такива, които ги сменям, защото в един момент виждам, че те искат дори да вземат да моето място. Ако може, нали? В един момент, коя си ти? Това ще да питам. Коя си ти, благодарение едва ли не на мен ти си тази, която си? Имаме много странно. Викаме, значи следващия момент, като ме обявят, имаме участие или концерт, като кажат Боне да излезе да ме обявят, може излезеш ти. Винаги съм забелязала, да е. че на такива клипове и такива мероприятия като цяло, певиците се движат с... А, как да се изразя? С винаги някакъв персонал около тях който е нали, гримьор, стилист да. и има една голяма какафония. Става един А Биш, когато, чилник. когато са екип от професионалисти, да, да, да. Окей, както в случая, нали. но ти казвам, че съм имала и такива от непрофесионалисти. Когато един човек не е непрофесионалист, той съответно е неуспешен. Той съответно винаги ще иска да вземе твоето място. Никога няма да се радва на твоят успех. Може ли да бъдеш приятелка с хора от екипа ти? Разбира се, че може да бъдат да бъде приятелка с хората от екипа ми. И... А, част от екипа ми е с Иван, с стилистите от Бутик Резерве. Обожавам ги просто. Истински приятели, но именно защото са професионалисти, те не бъркат лом с Лондон. В смисъл, нещата се разграничават. Когато си имаме работа, се я вършат. Съответно, така е гримьора и фризьора. И имаме време, когато си свършим работата. Може да се посмееме, да си говориме, да си да се разтягаме, лъпаме, да си правим каквото си искаме. Но като работиш, работиш. Да, но да като сте... работим, просто се познаваме толкова много, че... Нали. Еми, трябва ти... да сме професионалисти. Истината, си да... хора прекарваш доста повече време, отколкото дето се вика с мъжа ти. Така че а, да okay. се върнем на темата с пророцените. Според теб пророцените трябва ли да плащат всичко на моят изпълнител? Трябва ли да поемат песен, клип, стил? Абсолютно. Uh, да, абсолютно. Един продуцент а, трябва да... То го има да некъде... В смисъл, Google го пише да прочетот какво означава продуцент. Какво означава думата продуцент? Продуцент абсолютно трябва да направи всичко това, което е необходимо. Да плати песента, клипа да изконтролира текст, абсолютно всичко да организира участието на изпълнителя, нали, менеджери, екип. Всичко. Което е доста работа. Доста работа, време... доста труд в България имаше монопол от към продуцентите в по бизнеса, нали, Пайнер и Арен Мюзик. При това също Сани Мюзик имаше доста голям процент от пазарния дял, но да кажем, че Пайнер си беше монопол. Сега вече с навлизането на Алфа Мюзик, на Мегастар. Къ... Виждаш ли, да. виждаш ли раздвижване в, в продуцентските среди? Виждам, което? да, виждам. Доволна виждам, ли си да, от това, което виждаш? В смисъл, какво... Какво, какво мислиш да, за, за новите продуценти? за Галиния, за Меди? Нека да имат. Радваме това, че има нови музикални компании, млади изпълнители, нека да има да се развиват. А ти самата били продуцирал? ти имаш всъщност. Стар. Аз бях първата изпълнителка, която всъщност реших да се самопродуцирам. Даже дъщерай много пъти ме е казвала, мамо, защо не поемеш ти това? Нали? Защо не продуцираш изпълнители? А, нещо, което ме отказало преди време, е следното, че много е трудно да работиш с особено к са хора. Нека не забравяме случая с тенис. Нали, когато един млад изпълнител е твърде млад, той още дете няма как да тръгнеш да, да работиш с него и той да може да е готов да изпълнява условията, които трябва да изпълнява или пък всичко това, което е необходимо, за да се изгради като даден изпълнител. Кое най-трудно е в най вашата професия? Психическата част ли? Това менталното здраве ли да си запазиш? Всичко защото... е трудно. Защото, ясно, ти си с талант. Ти, примерно, мисля, че не би взела изпълнител без да може да, да пее. Да. А, обаче... Но не е само това... достатъчно да пееш. Да. Какво означава, трябва че... още? Какво, какво още? Каква е добавката? Трябва да си... и първо трябва да си много. Да Най-ди не е много-много. Трябва да си талантлив. Трябва да си отговорен. Да знаеш всъщност, тръгвайки по този път, ти трябва да си отговорен. Да, да се довериш, да се слушаш в продуцента, да му е. се довериш, защото а, неизбежно той екипът му ти е изградил нещо, което. Вижда в теб като бъдеще и като потенциал, и работи за теб. И ти трябва да си отговорен, трябва да слушаш, трябва да си изпълнителен. Трябва ли дисциплиниран, ти... трябва да си. Трябва ли обаче думата на процента да бъде закон за теб? Сега ако зависи какво... ако трябва да вървиш против себе си. Не, аз съм имала. Не, не, не всичко. Когато да. съм имала моменти, които няма да забравя, имах една песен на времето. Дори ако ще секси, секси не ми се пееше тая песен, която сега, да. сега тя е пред 25 години изпях. Да. И аз бях развикла на процент към квестия бузият ми давате да пее. Квестия тук лампата сама се съгаси, секси, секси. И сега сега да. тикток гърви. Да, бе, тя тогава тая песен не беше. Както също така имахме една песен а, Палва маймунка. Скак, скок, скок, хоп, скок, скача миличка маймунка да напълниш джоба ме и такива работи. Ме към пистия песен не да пее. Ме вика, ще трябва да изпееш, от вика, ми държа, трябва, ще, трябва, да изпееш тая песен, защото... Тогава ми е написа Радоши Шарката. Да. Защото каза Радоши Шарката ми дължи пари. А то е танто за кукурил. Да, за това, ага. че Радо му дължи пари, трябва да се издължи през моята песен, която си окей, ма, дайте нещо по-така, по... -така, по което да да ми отговаря взе, че стана хит, да. И то тотален хит. Да. Тотален хит да. Тогава заверя, така разсъждавах. Да сега разсъждавам да по друг начин. Мога да кажа, че ние сме артисти, освен изпълнители. Uh, следователно, след като сме артисти, трябва да правим различна музика. Различни клипове. Веднъж по-сериозен, по-смислен текст, комедиен. Uh, различни песни и различни клипове. Да мога да те разплача, да те разсмея. Да уфанеш всички емоции а, на човека. Да, да това е нормално. Знаеш, имаше една изпълнителка, Антония, мисля, че преди време, която се опита да вкара сатирата в по-фолка. Да, да, знам, Антония. Което беше а, доста иновативно от една страна, получи ги да, се. Да. След това спряти би не направила някакъв такъв. Имаш, всъщност, мисля, че. Аз имам някакви подобни. Имаш Мисъл, подоб... ако, е, да. ако е. Да. Знаеш, трябва. Защо не са получи напред? Беше интересно. Гледал съм един-два клипа. Интересно. Но това, да, защото да. преди това нейните фенове или почитатели на по-фолка се опознали с друг стил. Примерно ето го Руслан Минов. Той също пееше такива прасета, прасета, всичките прасета, да. на мезета и такива. Но, но, той е артист. Той само като го погледнах, нали, само като се са видиме и само като е, Иванче, че го усмивката, като му видиш и играй, играй. И той си е комедиен такъв, да, нали? Да, да. Може би за това не и се получи на нея. А, аз съм вкарала малко така в някои песни. Имаш Забавни, хъпливи моменти, е. да. Да, ми хубаво е да видят нещо различно хората и нашите почитатели да слушат. Тъй като достатъчно, мисля, че животът е достатъчно изпълнен с трудности и стресови моменти, защо да не им предложиме и нещо такова, което да ги накараме да се усмихнат, Абсолютно, да се а, И текстовете, въпреки това, в момента са за любов, за раздели, за вери. Да. да. Интересното, че когато направя една балада с смислен текст, нали искат, искат балада и като направя балада с смислен текст, гледам после раз, нали, колко се е слушали, колко се е шарили, ми не е толкова слушана и гледана, колкото ако е пусна сега, дреме ми на това, дреме ми на онова. Еми, тя Пред публиката... мен се събрайте за да гръбаме лайта. Нали? Това бях много смел в този текст. Нали? Винаги съм си мислила, като правя текстове. А ти и... си участваш много дейно в текстовете, в музиката. Да, и в музиката, в, музиката, да, в текстовете да. с Дани Гергов работим. Дани, обичам те. Страй се нещо, което не е изпято. И, а в тази песен Дреме ми, действително, това е действителността на нас, хората, живота. Нали? Какво се случва? И никой не го беше изпял и може би това ги грабна. Какви текстове обичат хората? Различни текстове, нали ти казвам. Обичат а, и смешни, и такива, които ги разчуват, а, да, да ги разчувстват, да ги разплачат, да танцуват. Но ти само Но... да каза при малко. Баларите са ми по-малко. Гледаем отколкото, ако пусна песен с... А, а по-лесно смилавам текстът. Да. Може би хората обичат да слушат песни за любов, но не толкова... Зависи пък. Имам, има изпълнителки, които... Колежки има, които съм забелязала, че те си правят любовни само при драматични песни. Нали знаеш, че драмата е една от най-силните емоции в хората? И в крайна сметка, ако успееш да произвикаш драматизъм в лечи ами и да... мозък... Да, но... Хубаво е да има песни за любов с позитивен край, с положителното да изпъква. Знаеш ли and... какво се случи? Аз а, през времето, защо смених и начина на, на текстовете, са, искам да ти разкажа. Защо? Защото всичко, което го пее, го изживявах после. Ми се случваше. Okay. Това се го чувала, не само. Ами, не сме свързани с да, емоции, вибрации с. Радовите, за това е силата на думите, защото каквото изправиш, после... то дали ще го кажеш, дали ще го поискаш нещо, няма какво си пожелаваш, това също няма е какво изпяваш. Искаш да ми кажеш, че сега внимаваш какво ще пееш, защото да, ти е страх да не стане по Да. да. Вярвам, ето, открита съм да. и казвам, че почти всичко, което съм изпяла, съм го изживяла. След това или ми се е случило някои от песни, имам песни, които са ми автобиографични, нали, отлично. живот. <сълт> е, сега ще ви <ти> <сълт> подаваш, аз няма как да не да да. да, да, да. Еми, примерно, по ли? Оха. Огън и лед. Цветовете а... на дъгата. Е... Черна котка. Много са, много са. Е, сега от тук <сък> нататък искам да пееш само за да любов. Обичаш другата. Обичаш другата също ти е. мида, да. Вяро. мида. Ми да. Значи ти си минала през толкова много любови, за които да. ще ми разкажеш после. Я, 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 я. Аз съм въпрос. Имам една песен на. Да, Извинявай, че те бил... късна. Имам даже песени от ситуация от приятелка, нали, от живота и какво се случва. Имам Ай, песен... ти преразказваш после no, в какво? Абсолютно. Тя да. ти се тогава? Не, тя дори не е разбрала. <пълт> Добре, да. Имам uh, песен, но отивам на кино и гледам някакви истории. И вече... Ти вече си я Вече знам какъв текст трябва да направя. И так. то не е случайно. Отгоре ми го дават някак, си. Няма случайни неща. А ти записваш ли се някъде, прямо на телефона? Или? <към> Много пъти имам случаи, когато спасанувам текст, музика и ставам и започвам. Няма химикална. моли да с черво, започвам да пиша. Стига, бе. Да. Как би се казала твоята песа? Как би я кръстила? Любов. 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 Всички спорители като дойда. тук и като ви питам това и всички викат любов, мрапчо, ще те помоля да донесеш има и зарада за теб. Между другото на всички наши гости подарява нещо, което ще остане така спомен. Ех, че красиво. Да, избрах ти тази снимка, защото тук това искам да ти кажа. Ти от последния мъж, да. Опроличават Или... ме с Лили тук, с Илияна много. Ами, а, Тея Тайрович малко ми приличаш тук. Така ли? И... На мен ми казаха с Лияна. С Лияна, заповядай да, да си я сложиш. Благодаря. Чакай, така, да си я сложиш много някъде във вас. Или да. където предцедиш, да ти носи хубав и то спомен от мен и така винаги ще така. Много, че... много благодаря. Знаеш ли какво друго направихме с колегите? Какво? Я ще ти, ти признавам. Пи, и съм ти подготвила. Верно ли? Излязахме и напитаме хората за теб с тази снимка. Сериозно? Да. Интересно ми беше, хората тук в студентски град питахме, днес сутринта. Ни те сигурно не са ме, не са ме познали. Обедена съм. Ами, да ти кажа, тя тази снимка е малко по-различна, но познаха те. Сериозно? Нека да видим сега. Айде видим. Да. Нека да видим, мисля, че ще е интересно. Yeah. И в капита, и в капита, и в капита. Днес гости на Бейбестола. Една дама, която вече 25 години радва българското ухо с мене си глас. Една дама, която разбрахме, че може и да готви. Една дама, която е огън и лед. Бони, какво мислят хората за теб обаче? Хайде да видим знаеш ли коя е тази дама? Никаква идея. Бони. Нямам никаква представа. Бони. Знаеш ли коя е тази дама? Не. Предположи с какво се занимава? От пръв поглед. Певица. Плеймейт или инфуенсър, модел. Сигурно е миска. Модел. Певица е? Певица. Каква? По-фолк. Чалга предполагам. Еми сигурно е чалга певица. Добре. 10 от 10. Колко пари изкарват чалга певицата на месец поред тебе? По принцип се правят пари. Не. Между колко и колко? Ми е хиляди става въпрос пет цифри повече да се правят. 10 бона. 10 хиляди са малко. 20 хиляди много ли са? Не. Смисъл, не знам. Според зависи от коя гледна точка, да, да, да нали? Колко части имат, зависи какъв е месеца? 6-7. Хиляди? Да. Лева или евро? Лева. Към 10 000 предполагам. 11, примерно. 20 000. Пластичните интервенции нужни ли са в по-фолка според теб? Ми в определени граници е добре. Ами бизнеса го изисква. Всяка има от известните, така че аз бих казал, че трябва, да. Индустрията Виск... е изискваща такъв това, май. Да, да, то всички са един тип. Вярно ли е, че задължително трябва да имаме пластични интервенции, за да бъдем в по-фолк индустрията? Ми, май по-поръчително вече. А добре, има ли фолк без пластични операции според теб? Май да, Джена, май. Тоест сте е задължително фолк да има пластична интервенция. О, да, абсолютно. Ти какви харесваш повече? Естествени или направени жени? Естествени. Аз не обичам другата, а обичам Бони. Връщаме се обратно в студиото. Много приятно, Кошка... благодаря. Страхотно, страхотно, а? много хубава изненада. И, и да много браво. така Предположих, даже не очаквах, че ще ме разпознаят. Да, познатиците познатиците хори, да, Да. Або... А, Но ми е интересно много, пък виж как реагира за това, за, за парите, нали, като стане те взимат хиляди. Колко много пари откарат, изкарват не... по фолк певиците? Ама, ама, колкото да изкарват по фолк певиците, замислете се колко пари влагат по фолк певиците, това за да изкарат. По-скоро, преди да го зададат въпроса или преди да... Нали, Колко много изкарват? Никак не е лесно. Да, изкарваме, но ние като ги изкарваме, нали ги вкарваме, за да изкарваме? Това е един голям кръговрат, споръвам, е това не. нещо. И, и това е голяма отговорно, защото ако, ако ти нямаш да вкарваш, не можеш да продължиш да се храниш, да работиш. Предполагам, че си имала месец секретно знаеш, че цял месец работиш, първо или два месеца работиш, за да можеш да изкараш проект, който пък после да ти да ти върне. Имала съм периоди и песни, които влагаш в дадено парче и не само едно, да е поредни и то първо не става хит, да не върви. Но ти си вложил в него немалка сума пари. Какво правиш такъв момент? една студена вода. <laughs> и трябва това са доста, доста. И доста. продължавам. И напред ми започвам да ми се къде, какви песни трябва да правим. Почвам да, да. анализираш. Анализирам, да, не обвинявам никой. Да, разбира се. Да, ти ли не знаеш дали пускаш хепс или не. Другия въпрос, който задарък го беше за пластичните интервенции. Да, ма Абсолютно те пластичните въпрос? интервенции, нали там беше въпросът, че е само при... Пластичните интервенции не са само при по-фолк изпълнителите. Абсолютно факт. А, така е. Но, нали, защото сме популярни и известни и винаги сме нарочени, нали, че ние сме, едва ли не. Спокойно, сега вече инфлуенсърите навлизат все повече. Аз сега че, вие, вече. И вие. Лепи. Лепи, лепи той е. Ами, да. аз не виждам нищо лошо. Той има. Не виждам нищо лошо една жена или мъж, ако нещо не му харесва или има нужда да се го корегира, да се го корегира. Абсолютен факт. Има ли фок изпълнителка без пластична интервенция? Няма такава. Такава не е познавам. И аз... аз също не е познавам. Ами всъщност те хората не са перфектни. това не е чара. Но аз съм на същото мнение, че когато жена, примерно аз като жена, това, което съм си направила по мен, е за мен самата, а не но, за всяко друг. е сега, минава време, нали, това, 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 е част от бизнеса, изглеждаш добре. Ако, ако не се грижиш, ако не, не поддържаш външния си вид, ако не се поддържаш като жена, последствие нормално след време, с, с, времето се променят и лица, и кожа, и всичко, и тяло. Absolutely. Ако не го поддържаш по всички възможни начини, ще да е така, бе, тая, тая, виж на какво мяза, нали? Да, да, да. А кой е толкова пари? Няма, нали? Да, да и да. така, ни, инак, няма угодия. Така че по-добре... По-добре да се поддържаме. Хем, да хем да се поддържаме, хем изглеждаме добре, пък който ни наприема, не е наш проблем. Да не ви гледа. Това е точно. Мъжете ли жените успяват по-лесно в по-фолк, според тебе? Кое е по-. То по-лесно няма, според мен. лесно трудно... няма, еднакво трудно е, да. <към> Наравно. Не мога да кажа, че мъжете ли, или, жените са. Ако си талантлив, достатъчно, ако екипът е добър, ако правиш хитови песни, независимо дали си мъж или жена, успяваш има е ли дефицит на да, мъже да, в фолк? Да, много изпълнители. Аз много виждам, че няма Да, нямаме много. много Защо така? много изпълнители. Може би, защото няма достатъчно талантливи. То е само и до това. Ще... Не знам до какво е. Може би нямам представа. Същност, ти ме накара да се замисли по този въпрос. Мъжки изпълнители се по-рядко виждал, да излизат. А, и мъжките изпълнители в момента, които са освен старото поколение на нали, и Стоилена Борис, дали Галин изглежда като гръцки бог. Адам също. А, нали в смисъл такъв, че визията е много, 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 много важна. Не, че талантът е на заден план, но да. там има е и много талант. Но, а... Не знам, България, това е важно в Сърбия. Много е важно. Ту, тя, в Гърция не е толкова означено да ти казвам. А, сърбите са хубави, не дай така сега. Не. Хубави са, но там не е означение, нали, смисъл, ако не си чак толкова хубав и да не можеш да успееш, нали. Може да. си поедричък, може не си толкова да, натрениран, да. цепен, с татуировки, да. но като пееш си бог. Казвате, че си бог. Значи по-скоро при нас е по -важа... Той при жените като се... То да. навсякъде е важно, нали? Няма лошо. При жените, няма път, лошо е, так... да има повече плюсове, да си хубав и да изглеждаш добре, а, да си усмихнат и позитивен и да, да, пееш и да си... Да има от всичко хубаво. Ма ти като излезеш в дискотеката, така иначе че те те гледат също? Да. Трябва да си... Ти не можеш важно да, е. да с половера на... Така е, така. изплета и да, да очакваш хората да те гледат. Така е. Сега, Актьорската ти кариера. Разкажи ми там как е, е, зафорваш тая авантюра, защото ти се снимаш през 2006 година в Маймули през зимата. Боже, те не съм очаквала. Толкова това беше за мене толкова неочаквано. Е, няма да забравя как е, Милена и Невена Андонови, две сестри, продуцентката, която и сценаристката на филма, това са дъщерите на, yeah. на, на Козият Рок, така, да. Петър Андонов, дъщерите. Ме търсят, издирвайки ме няколко месеца. Не мога да ме открият. Видели са ме да на една фотосесия, в която аз съм с черна дълга коса и с един с гол гръб. Издирвайки ме, намират и ми телефон. Здравейте, може ли да се видим? Бихме искали да поканем във филм, про който аз. Моля. Аз... Да. магара и космос, нали? Едва ли не викам. Извинявайте, обаче аз не се занимавам. Към аз не съм да не сте объркали телефона, да не търсите някакво. Ти си ли сигурна, че а, се търси тебе, да? Ми, ето сега нещо, което знам, че не съм се занимавала и не ме влече и не съм го усещала до тогава. Не мога да бъда друга. Съм себе си и казвам хора да не сте объркали. Те не, не. Отиваме да се Аз съм мителна. Гледам, има много хора. Кастинг. Включва кастинга, пак ме накараха там нещо бързо да направя, харесаха го ми дадат визитка. Аз съм толкова мнителна. След визитката ми се стори една съвсем обикновена, като протрита е, така от беличката. Да. То било модерно. това е фалшиво. Тук си направили фалшиво. Тук най-вероятно... А... а... хората дават <съква> видео. <съква> <съква> Тук okay. викам най-вероятно, мислех, че е скрита камера. По това време имаше yeah. предаването на Владия. Okay, Прук, ще си, да. Да. Викам това е някаква скрита камера. И после пак, нали, звънят ми, нали, тук да си дадем, избрахме това, викаме: хора. Аз наистина не мога да се занимавам с това нещо. Първо, защото. Обяснявам, нали, те, като не, е, ти си тарли. викам ако ви трябва певица, друга, ако ви трябва вече прочетох и сценария. Вътре имаше зацелуване и имаше такива. Аз видя момент към какво ще каже бащата на детето ми, какво ще кажат ми, какво ще кажат родителите ми, как, как ще, се... ще се целувам, как. Но в крайна сметка приех. Само премахнах ролята, трябваше да се целувам. И само с са целуването ми. със съвсем ботечки. Да. Ти там си със съвсем ботечки с още две момичета. No. No. Ми... Съвсем течки там имаше ли нещо, защото аз прочетох две-три неща. Не, бе, не сме имали. Даже не. Васил ми викаше, аз и викаше, не. пу, че си тъпа циганка. Какъв, що бе, костра? Мала е, бях аз, като какъв мъж, ти вика, не, се целуваш с него, ми се дърпаш. Какво се дърпаш, ма просто циганко. <laughs> Ика на твоето Тво място да беше. Така ще Да, Но не, няма да е нищо. Да, етап. Да. Да, да, Ми не е имало. А ти тогава по това време също си имаш отношение с баща. Е, да, разбира се. Тогава се си. Още. Тогава, тогава да. да. Тогава. да. Ти там играеш а, Дола, Дона, да. която всъщност. Когато която... Дона търси любовта. Търси любовта. Търси любовта. Да. Търси Накрая остава сама. Да. И? и си гледа децата. Да Нещо, ето, филмите е малко така. Има нещо някъде. Да, не и... да не стане в филмите като песните. Когато и играеш, това не стане <същ> по -тай. А всъщност там се проследява историята на три жени в. Различно време, да. да. Ти ако можеше да избираш годината, в която да се родиш, и мястото, където да се родиш, къде би избрала? Къде и кога би избрала да се родиш? Ако трябваше да съм, ако трябваше да избереш... Ако можеш да избереш може... къде и кога да се родиш. Къде би избрала? Бих избрала там, където съм се родила. Не съжалявам въобще мястото, където съм се родила и, средата, и хората, и деня, и датата. А ти това, това ви казва, че да би променил. Не бих променила. Аз си се харесвам. Харесвам това, което съм изживяла. Харесвам семейството си. Родителите ми вече не са сред живите всичко, което съм изживяла, никога не съм съжалявала, никога не съм се страхувала, никога не съм се срамувала. И от целият живот и от всичко, което съм, през което съм минала, много съм научила. Много усмивки съм разгадавала, много лица. много видове усмивки. Спокът. Много. Ти си на психолог. психок. психолог. Българи и роми. Няма как да не зачекна тая тема. Има ли някакво затъплено на отношения за там? За жалост не е хубаво. Нали, смисъл... Аз никога не съм имала притесненията от това, че съм ромка или циганка, както иска така да ме рече. Не, не деля хората. За мен е хората биват два вида добри и лоши. За жалост не е хубаво обаче това, че има голямо разделение. Все още ли го има? го. Не, не преминахме Аз гледам, аз гледам примерно, по постове, участ... Млето, участваш да речем в Hell's Kitchen, пускаш нещо, заиграваш се, това направиш нещо. Те не могат да приемат, че ромски представител може да участва в предаване. Да, погледах коментарите, може с другото. Аз не мога да си представя в каква държава живееме. Нима, хората не ни разбират, че това няма никакво значение. Или много хора нямат представа, когато не познаваш даден човек, независимо какъв е той, ако ти не го познаваш, че нямаш право да го осъждаш. Знаеш колко преди съм си мислила, ма то, даже скоро говорих пред, с една дама, една приятелка. Не. няма такъв закон, бе? Що не вкарат такъв закон? Има ли значение? А това нещо. А, не е си окей си? Това, това разделение, цигани, българи, защото много места стават войни така. Като това е разделение. Като нещо? От кой е първоисточника на този проблем? Не, ми... не от земята, от по-високо по ниво е. Мислиш ли, И ми... че така. Защото това са години. Аз, между другото, бях почти сигурна, че това се е изчистило. Не, изчистил. в... не всички хора. Аз общувам. Ето, аз да речем съм била в такава среда, съм живяла, съм излезнала от 16-17 годишна, 20 деба, от 20 годишна възраст съм излезнала от Сливен. Така. Да речем, че тогава съм общувала, ами това са ми страхотни хора, страхотни. В ромската общност има изключително интегрирани, образовани, интелигентни, добри, добронамерени и готини хора. Както и в българската общност. Абсолютно. Има, па, ние сме българи. Няма значение на паспорта. Не, ми не, не Пише те... българин. Абсолютно. Въпросът И... е, че виждам а, коментари във Фейсбук, примерно. И средата. Да е. Някой е ограбил нещо. И без да се прочели статията, хората пишат: До, цигани сте. Ето, това е, не знам, не знам защо е това нещо. И те исках да кажа, че аз по-голямата част, ако щеш, нали? 95% от хората с които общувам са българи. Не защото, защото не са, са близо до мен. Няма около мен, нали, хората ми, които съм общува са или са в чужбина, или са в други градове. Но наистина това, не знам това до кога така ще мисли българина. Ще можем ли да се променим според тебе? Еми, можем да се променим, ако желаеме, като хора. Ако променим, че всъщност всички сме хора на този свят. Друго извършение. И не знам, просто. Те като цяло, българският народ като цяло. Ако човек не обича себе си, не може да обича и другия. Другото нещо. Ако как не си не позитивен, да... няма как и да те обичат и те. Няма как и да те обичат, пък и като не може да се изразиш за някого, който не познаваш. Другото нещо, което ми прави впечатление, е, че. Примерно, някой, дали твой колега, дали ти, пускате песен mm -hmm. и казват тази циганска музика, не я слушам. Дискотеките са пълни. Не ти говоря само за четвъртък и за петък вечер. Говоря ти за почти всяка вечер през е, си. Дискотеките... Едно време знаеше, че само аз и Совка играехме, кючек, Докът... докато танцувахме. Mm -hmm. Това сериозно ли? Да. Това бяхме изпълнителките и въобще, като цяло в дискотеките, като ходихме да пееме, само ние танцувахме нямаше така по дискотеки да танцуват. Сега като отидем дискотеките, аз съм забравила, че мога да танцувам. Всяка втора мацка играе по-добре и от най-добрата ориенталска танцорка. Което няма лошо всъщност. Естествено. Нали? За това Разбира се. Да се, да се забавляваме. Да. Социалните мрежи. Социалните мрежи, какво мислиш, че за тях? Доста настъпваш. Тикток, Инстаграм навсякъде? Си. Трябва, си на трябва, трябва да се по-малко. Навсякъде. Трябва да Не, я, знаеш ли какво ми харесва в теб? Защото а, ти си от а, генерацията хора и а, артисти, по артисти, които са от, от, едно, от време. едно време. По-старата генерация. Да <сък> кажем, да, така да по-старата генерация. Но въпросът е, че ти си много адаптивен. В час. Много си адаптивна. Веднага си направи Тикток, веднага това. Какво, веднага... се направи. Как беше в Инстаграм? <съща> Бо че <ще> се направи. <съща> <съща> да. Сега кажи ми за социалните мрежи. Тиндър имало ли някога Бони? Какво Знаеш, ли какво е Тиндър? А, това не съм го имала. Знам го, но не съм имала. Тиндър. Би ли си направила Тиндър? Ми, аз не... доколкото знам, ако го направя това, за какво ми е? Там и английски не знам. Чакай, чакай. Тиндър е приложение за запознанство. О, не! Не знам това, да значи е че Аз ми че имаше едно... Това бе Туитър. аз го обърках Туитър си. Но... Не, не, не. <съправя> така, ти да приложение на да. Не, мила. Знаеш да, ли за какво не. става това въпрос? Не, там. Бото, там Мачвате да. се с някой, харесвате се, после почвате не. да си пишете и така. Не мога, аз като цяло съм малко демодев в това отношение и ако щеш и другите приложения малко съм необщител, не контактувам с хора, които не познавам. Трябва много рядко да се случи, да отговоря принципно има админ или аз отговарям понякога така. съвсем човешки, благодаря, нали, като, ти, като ти отправят пожелание свързано с празник, с песента, с клипа. Отговарям. да. Разбира се, не ми пречи да отговоря. Но... Не има в тези приложения има всякакви хора. Няма как да им се доверя. Сега няма как да те питам. Въпреки, че това е било новото време. Така Tinder, много да. хора се запознавали. Аз много... Една колежка да. моя се... Да, по този начин да? се запозна да. да и се омъжи. Въпреки, че Тиндър по принцип се е полза за Чуки байк. Не, това не бих се позволила. Боже, как го обърках Тудър с Тиндър. Ти, ти как? Тиндър. Тиндър, не. Тиндер, да. Не, не, не. Какво мислиш като цяло за приложението за познанство? Имаше едно време им. Да Пу, виж, имаше... четири хиляди ама... имаше едно предаване едно време. Да. Даже, така ли? да, имаше едно предаване преди години. Да. Даже много се смях, като даже мислех да направя един пост след мундьо. Нали? Тоест, да. главното ми беше, сега нямам любов, чакам голямото се любов. Да. И ми звучеше едно такова, като чили си търси любов, нали? Може си търси. И се смеем с компания, с приятели. И ми извинят разни приятели. Какво търсиш, че ме? Нали? Шагуваме се. Искам, тук сме адрес 4000. Шегува. <същи> <същи> <Голу. същи> да, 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 да. Като цяло нямам против такива да има такива положения, защото със сигурност има хора, които са доста сами или се чувстват самотни и имат нужда от запознанство и всичко останало, което ти казваш, да речем, макар и чуки беше. Ми? Всеки сам си прави избор. Всеки е в някакъв прави. момент от живота си, който решава. И аз не съм човека, който нито да съм против него или против действието му и против решението му и против избора. Прещат ли е ламбони, голи Ау, Добре, че там ми Не мога да ти опиша а, в страницата. Какви неща? Нали смисъл? Аз предполагам, че е имало такова нещо. А ти не си виждала? Не съм, да. Преща Узнаеш, Леска ни пратиха и се смет. Как е възможно към нея, не ми казвай, аз ги знам. А преди това съм ги уведомила, че такива неща ще има. В крайна сметка, хубава, жена. Известна жена, какво да я пращат? Няма ли я пращат цитати от биомолекулярно? Нормално. Не знам, може би съм, може би съм. мислене. Може да е модерно сега това за. Но не мога да си представя, да си изпратя. Или да си изпратя гола снимка на някой, който харесва. Сега ще го изложиш, ако кажеш, че да си пращава гола снимка на някой. Аз може да съм изпращала гола снимка, но например, на партньора ми, с който съжителствам, или в този момент не съм до него, или нещо. Това може да е допустимо някакси. По-нормално. Ами това направо си е нормално. Да. Но на непознат човек да изпратя гола снимка с цел какво да... да... Еми ти се събличаш няк... преди те е аз не виждам смисъл. Аз не виждам смисъл. смисъл. Аз така като... Спор, да някой, го бавиш, защо трябва да се като може предварително да... Ими, да то, а, виж, какво, виж Той излезе с едно продаваш автомобил. Те на ти пратна снимка, да видиш, О, че не е очука. Че, че чукът, да не е очука, да изглежда добре, да я видиш напред. Ими, да, да, аз напред. иначе не разбирам. Сутрин се събуждам, отварям си реквестите, това, а, това не спира. Ха, пляс, вземи това. Нали? Така ли? Да. И аз викам, Боже, нали? аз съм виждала такива неща през живота си, че и на живо. А... а, не мислиш ли, не знам, не знам, за мен е... Един стойностен мъж не би го направил това. Един стойностен мъж, джентлмен, би намерил далеч от това по-подходящ и правилен начин да те открие, да иска да се види с теб, да те покани на кафе на чай, на обяд, на вечер. Да ти прати един букет роз. Да ти прати букета ти изненада. Ами да. Да направи нещо по-различно от това, отколкото да ми праща голата си снимка. Да. Мъже, не се впечатляваме от голи снимки. Не се впечатляваме от голи да. Когато аз те искам, те се те няма. Защо срещаме някакви хора през живота ми, които, аха, да ги хванем, те бягат. Малко живота е... си срещаме хора такива, каквито трябва да срещнем. И няма случайни неща. Дали ще са в неподходящ или подходящ момент, няма никаква случайност, че трябва да се срещнем, трябва да минат от живота ни и трябва да не се случи това, което се случва. Тей, Дали неговата, е. или разправиите, или ревностите и всичко това. Пак което... е. горе с половинката, това е нормално? Не е, не е нормално, а казвам до известна степен. И всяко нещо си има грани. Добре, доколко е нормално да се гоним с половинката? Защото то, аз съм виждала двойките, те. а да те хвана, той отиде при друга, аз се обичам нея повече, после и пише пък на нея. Не мисля, че е нормално. Гоня някой в една връзка, няма уважение, доверие, няма смисъл и да продължи. То е така, ама мъжете понякога пък почва да казват, е, аз сега няма да й пусна фандък да се захапе, ще съберем страна, за да може тя да захапа още повече. Обратната психология. Малумници. Не всички. Такива игри си не ми се играят. Котка и вишка. Не, не ми се играят такива игри. Винаги съм била. Пак съм си била котка, му открита котка, която си казвам нещата. Но открито и това е. Да си играеме, да си, мани, си пролагаме разни манипулации и да пролагаме какви ли не стратегии и да се нараняваме. Не ме влеча това. Кой? Това е. Нали? Той всеки човек си има неизвестна доза. Кажи го, помогни ми. Думата. Манипулативно. Не. Ами? Мазухизъм. А, да. Ха, така. Но пък, защото това в един момент гърниче с такава една мазохизъм, разбираш, не мога да ме обичам те, да. и пък ето това, не ми е окей това. Играта на котка и мишка още е актуална ли? Виждаш ли го в момента? О, виждам го. Виждам го и в отношение, всяко едно отношение, дали ще е в личен план, професионален план. Виждам го. Виждам го навсякъде. Защо? И това, защото, и това, това нещо, да, еми, защото хората не могат малко и все повече. Виждам в сравнение с преди хората какви бяха, сега ги виждам какви са. Виждам какви... приятелите какви бяха, виждам ги сега какви са. Виждам близките хора, уж, които ако щеше и моменти колеги, които какви са били преди, виждам ги сега какви. И го играят, и знам, че е така, и го играят и за какво го играят, и защо не са себе си. Защото... Не, не, знае защо им се, им се играе тази игра. Аз не искам да участвам в такива игри. Заговоря за лицемерие, сега ще Не обичам лицемерието, не обичам фалша, обичам да съм открита, ако има нещо, ще го кажа в очите, ако има нещо, с което волно или неволно съм те наранила или се ме наранила, ще искам да го изчистим и да го изговорим. А такива от сорта, нали, аз ще ти направя всички лоши неща в живота, в личен професионален план, да всички възможни, си уграем приятелки и после ще те търся да обсъдим и нещата, да ги изчистим, имба ти се правиш на важна или аз на тебе и като се видим и сред други хора, ще ме търсиш и ме кажеш колко много държиш на моето приятелство. За мен това е какво е нели фалшиво? Как човек се умява да бъде лицемерен? Това ми е най-интересното. Било винаги. Аз не знам. Да се прави винаги на много добър като харесва винаги всичко, като харесва винаги всички, като се старае да бъде харесван от всички, и прави всичко онова, което да бъде харесван от всички хора, няма в света не съществува човек, който може да бъде харесван от всички. Това е факт. Но има разлика между това да харесваш нечи продукт, защото сега прем може да ти да песен. Аз мога да не я харесвам. Ма ти имаш право да Пример, не харесваш, аз не но задължам, никога да би не харесваш. бих казала песента на Бони не става. Естествено, а, да. Никога. Това е неуважение към твоя труд. Не бих, не бих си позволила, ако я съм. Първо, по-скоро -пър би било, по-скоро -по би, би било. Но няма да ти кажа, че не говорим за човека. Нека да не бъркаме двете неща. Просто много, много, рядко, много рядко си позволявам да кажа нещо не ми харесва. Да, уважавам труда. Всеки се е постарал да направи да. нещо. Не е редно да, да, се, да казваш, не, това не става, това е лайно, това е за нищо, нали? Но. А, това но е тупе, разбирам. Тук се вижда. Да, невъзпитание, после малко злоба, хайде малко завист, да речем, хайде защо аз не съм от това место. А не според теб, от какво е породена? Не само в, в шоу-бизнеса, ами като цяло. Завистта е породена, може би, не знам дали точно ще се изразя, но една част от това е от, от неуспеха на самия човек, който завижда. Защо да завиждам? Бих се радвала на хората, които успяват и се борят. Аз Възхищавам човек. им се. Ако ще им завиждам, това означава, че съм една неуспешница, неудашница или такъв, такъв, човек и представител съм, на който искам и ме дразни тяхното място и там, където се те, ще искам това да... Защо? нали, не се разбираш ме. Ще искам тяхното място, защото аз не съм от това место. И сега като аз не съм от това место, чакай да ги оплюя тук да напиша. Ма като не ме харесваш, не си дължен, подмини. Ама ти си ми най големият фен, ти отделяш време. Mm. И влизаш да пишеш, и да коментираш, и да кажеш. Свикнала съм вече с всичко. Знаеш, не им се сърдя. Не изпитвам още чувства към тях. Просто всеки един такъв момент аз се отварям все повече очите и уча и уча и виждам много нови неща в живота. Зависта най е най-добрия приятел на неуспеха, според мен. Да, да, аз трябва Боказа да се да. Да, се, да, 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 дадим. да. Uh, на страна, според мен, за uh, Случвало ли ти се е Много не... е важно. Извинявай, yeah. каза, за неуспех, защото и с приятелствата, и с... ако и с хората, които контактуваш, ако, ако твоята среда не е на твоето ниво, имам преди, не говоря за интелектуално ниво, не говоря за материално ниво. Говоря за съвсем друго човешко. Ментално ниво, Ментално да, ниво. докъдето да, се стига в да, Точно. Аз между другото ако, страх ако, комуникация. Ако, стих, ако средата стих. ти, ако близките хора не са на твоето ментално ниво и на живота, който си минал, ако са по твоето, повярвам ми, че винаги ще имаш тия проблеми. Също ме накажа да се замисля. Случва ли ти се на теб да се влюбиш в неподходящ човек? И как процедираш в такъв момент? Да се влюбя? Да. Не, не ми се случило да се влюбя в неподходящ. Да се влюбя... Първо си изискват... Не мога от раз. Да се влюбя в някой, да каже, че съм влюбена, действително ми трябва време. Да го опозная. Той е мен, аз него. Да имам достатъчно Познание върху него като човек. Колко пъти се любва човек? <сък> Някой казват един, но не е така. Според мен са три. Аз за сега три съм превърнал. <сък> Караш ме сега, замислих се, защото вършиш ме назад да си мисля сега в кой съм бил влюбена. да, не, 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 защото те някакви мъже минават през живота ни. Ти не си много сигурна в някакъв момент дали си влюбена или не, защото понякога а, по -скоро има... изпитваш едно, една емоция, по-различна страст. Изпитваш страст. По-раз... Във всяка една връзка изпитваш по-различна. Ако с единия си била, е била една, при другия ти е по-силна, да речем. Или при един, ако му е нещо, което намираш в другия, е по-силна и така. Много емоционални животни сме жените. Ние като видим страст викаме, Боже, аз съм влюбена. Пък ти минава след някакъв момент. Нали, ти се насищаш на този портокал, дето го ядеш и се викаш, искам вече друг портокал. Поне при мен е така. Uh, питаш ме при мен ли как е? Да. При мен нещото, което ме кара или би ме накарало да преключа е ако видя, че има предателство. Предателството в какво? В какво да, да, в ли, Ако е в лъжа ли? Е, и в... и те са предателство много. И, примерно, и, преда... и изневяра някой. Той е съвкупност. Тя лъжата е изневяра. Лъжа, предателство, изневяра. Как можем да нараним според теб една жена? Най-много? За, за тия мъже, които сега ще ни слушат, и те първо им предстои някаква така по-дълга връзка в живота, защото ние. Защо да говориме как може да е нарани? Може ли да говорим как да не, не, да не е нарани? Ами от какво да се паси От какво се. Ние сме раними, същества? Е, понякога... Има и мъже, има и раними мъже. Не, ами не да, сам, аз харесвам ранимите мъже. Не знам, ти да, харесваш. Да, ги харесвам, да нямам нищо против, нали, да, да, видя мъж, който раним, който страда за любовта, който се е разплаква, ако ще е за жена и обича. А, защото. Любов. Искам да ти кажа, че много ми е стало мило, като видя мъж да плаче. Някога mm -hmm. плакал ли е мъж за теб? Да. Бе. Да. се, да, плакал и. Това не ме прави някаква специална и горда. Не съм била горда от факта. Даже много пъти съм си мислила, след това пък аз, като съм плакала за мъж, дали ми се Бумеранг, дали. Връщам и изплащам карма за това, че някой е плакал за мен. То винаги е така. Да. Пък и. и Затова че... за много се старая от тук. Знаеш ли. Близките, близките вече. От доста време така, повече от 10 години много неща пълни в себе си. Почва да внимаваш как се държиш с момичите? С всичко, да внимавам. с всичко. Примон каза нещо много интересно и това че мъжете имат различни подходи за мачкане на женската психика. Как можем да се предпазим от това? Защото не само мъжете мачкат женската психика. Нека да бъдем откровени. О, да, има и... Да. сме да сте по-добри манипулатори, и сме много по-груби на моменти. Така е. И много по-безкруби. По коварни сме. Защото жената, пак казвам, жената е емоционално животно. Тя а, не винаги премисля как ще се чувства мъжа. Мисля, че мъжа, нали, той съответно е по-силния пол. Това е да. факт. Но това не означава, че трябва да му се разхождаме, се едно играем право. Не, хоро. разбира се, Шашата. жената е жена и е, трябва да е винаги по-слаба и дамата и е, да, да се слушат мъжа. Жените, а не да бъде пред мъжа по-голям мъж. Да. Какви са червените фагове на мъжете? Uh... Същност, какъв е точно въпроса? От какво От трябва какво? да се пазят жените? От какво трябва да се Когато пазят. Когато видят нещо в мъжете, примерно, дали да е а, сприхав, дали е нетърпелив. А, зависи дали не мога е... да кажа, защото има жени, които харесват точно груби мъже. Обичат сприхави мъже. Аз прълно, не обичам груби мъже. Аз не харесвам агресивни мъже. Аз харесвам интелигентни мъже. Хора, които, мъже, които можеш да си говориш. Също времено да, да са забавни, но да не са шутове. Не харесвам. Леките мъже не ги харесвам също. Какво значи лек мъж? Общак. Mm. Еми, общак. <laughs> да, как може. Лек, да... лек мъж с такова с леко поведение няма тежест на мъжкар. Такъв. А знаеш Това ли. чашка колко... мъже са ми много противни. Тия, дето всички са ги имали. О! това, а, сега дали ме е против, аз не мога да кажа тая дума против, но винаги съм се старала и винаги, когато съм имала връзки, за мен е било важно да знам този мъж и съм била сигурна, убедена, че той не е бил, с, да речем, някоя моя колешка или приятелка. Важно ли е за теб, мъжа за теб, да не е бил с това колешка? И с моя приятелка, разбира се. Защо? В крайна сметка, това тя не е приятелка. Това не е ли минало? Ако ми е как... приятел, ага, разбрах. Тя ме е приятел. Тук и съм да съгласна. Абсолютно. Да. Има един момент в живота, в който човек свиква да живее сам и ам, почва да допуска все по-трудно хора за себе си. Да. Как се продолява това нещо? Все още не съм в такъв момент, аз да ти кажа. <laughs> Няма да те питам дали живееш сама или не. Не съм в такъв момент. <сък> <сък> добре. Да. Но то винаги е хубаво човек да си подбира. Обичаш ли да живееш сама? На моменти да, на моменти не. Колкото ми е добре и на моменти, които не ми е добре. Как свикваш с някой? Защото те почват с едни битовизми. Пак кой ще изхвърли покулка? Кой ще измия съдовете? Е, Свиква се, чак такива неща не, не сме изпадали, не съм изпадала в такива моменти, защото ако не го свърша, аз е имала или, да речем, сме най-ли жена, която да го прави. Mm -hmm. Но на тия неща не отделям чак толкова значение и не бих си позволила да такива бечувизми да израснат в скандали. Доста често това се случва. А... Казва и сериозно, не? заради такива дребни неща да се разделят и да се карат? И ще кажеш, че не знаеш. Досто не, наистина. Да хората са неподготвени, първо са вече един-два месеца, заживяват заедно, на третия месец се разделят, защото не могат да се понасят. От една страна. Това, това е с... защото не са се познавали. Затова да. ти казах, че първо, когато двама човека се срещнат, те трябва да се опознаят. И затова нещо не се изисква ден, два, седмица, месец, два, три. 5. година. Поне. Минимум, година, поне година, мен. минимум година, в която първоначално нека не живеят заедно. А кога според теб е нормално да се появи едно дете? Забелязваме, че е доста, доста бързат. Вече 3, 4, 5, 6 месеца дете. И после, нали, съответно, не дай си Боже, раздели, разводи, това дете живее само, израства само. Да се дадеш семейство и дете е голяма отговорност. И за да си готов на това, наистина трябва да знаеш, че си стъпил сериозно, нали, с двата си крака, като родител, без значение, майка или баща. Mm -hmm. За жалост, обаче, много хора забравят за тази отговорност. Имайки предвид, че, както казах, не, не познавайки се. Страстта ги взема, любовта първоначално, правят дете, започват да живеят заедно, после са променят и следва нелепият момент. Развод и детето расте при майката или при бащата. Кога минава този розов период? Така наречения. При всеки е различно всеки е различно, а има семейства, които не са силни до такъв момент. До розов период. Н Или... Да, е до розов в период <laughs> и до такъв да не се разделят. Да. В бата случая. Вярваш ли в това, че българските двойки така успяват да се задържат над една-две години? Да, съм го начин, много назад, връщайки се, може би, айде, премо майка ми, баща ми, те са били много възрастни. Mm -hmm. Но, и Наблюдавайки, че от бъртовчетките на по-малото поколение някак си вече. Наблюдавайки, няма толкова хора и семейства, които са стържали повече от 5-8, макс 10 години да са заедно. Ще има ли за напред според тебе сериозни отношения, дълги? И хората ще свикнат ли да бъдат с един човек? Моногамията? Би било добре. Би, би било добре. Ако ти има. Вярваш ли в това? Искам и се да повярвам. Искам се да е така, защото така съм живяла с това възпитание, това съм видяла, това съм наблюдавала, с такова семейство съм израснала и бих искала да е така. Ти попадала Защото? ли си на мъж? Да. Защото аз не съм, за това те питам. Аз не съм попадала на моногамни мъже Може би. Попадала съм, съм... съм на моногамен мъж, но пък и То хубаво е моногамена, като е много ревнив и... Те моногамите и в се случай са много ревниви. Знаеш какво иска да те питам? Много ми е интересно, защото аз съм някакъв такъв момент от живота ми, в който още опивам почвата и то е следния. Възможно ли е хора от един бранш, нали, както случай, ти си музикантка, ти си певиц, артист. Да бъда с певец да или да с музикант. Да. Аз съм имала преди години връзка с Човек от моя бранш. Но се разделихме, защото. Беше много ревни. <laughs> Мен определено като има прекалено си. И за изявена ревност и бягам с 300. Някакъде. Ревността, хора. Еми, това е една несигурност в човека. Това е проблем. Катима ревност, няма нито доверие, нито уважение, нито той любовта изчезва. Е, като... от то има жени и мъже, които карат се, после като се карат, като се бият, казват, че правят по-добър секс и по еме да. след това. Извинявам, аз като се скарам, аз, като... аз не искам да го погледна камера да легна до него. Малко съм по... Ти си огън жена, обаче. Огъжа, люта е работа. Да, не, ми се иска да го изгоря. <laughs> Занимаваш ти. Но да, да, но от друга страна, ако не те пък ръвнува мъничко така. Е, малко. Малко говорим, да те жегне, говорим, да говорим, да казах, Говорихме за границите, нали, които. Колко, колко е ненормално? Кое е ненормално в ръвността? Mm, толкова е нормално, че казано по всичко под формата на шага с усмивка. Деликатно. Значи, до формата... Само колкото да му загаднеш или да иззагатнеш. Никакъв случай трепане и, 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 и подобни. Ти си до ексцеси от ревност. Според oh. мен ти също се ревнива. Ти си, а си се ревнива, да. Според не, не, ако не ми дадат повод, не бих ревновала, не. Ако не усетя, пък аз... Е, проблема е, че много неща ги виждам. Малко съм като... <сък> ще кажа нещо... Да се посмеят като ядерно магнитен съм малко. Хващаш ли ви? ги? Ми виждам всичко. Да. Статии че е тук за тебе. Много интересни. Сериотите медии говорят много за теб. Даже аз самата останах заблудена, че всъщност твоето е дъщеря Михайло, на която пращам поздрави. Има дете. Не. Не, не. Кажи не. сега за това бебе, което вие качихте в Инстаграм. Вие качихте да. в Инстаграм. Знаеш, такъв момент аз имам племеница Бони, която е кръстена на мен, но името ѝ не е не Бонг, като моето е Бони и кръстихме. Да. на мен. И тя се омъжи и стана майка. Но Бони се ме отгледала аз от бебе и за мен Бони е като моя дъщеря. По същия начин съм ме обичала като дъщеря ми, по същия начин съм се грижала. И когато ми казах новината, изключително се зарадвах. Те решиха, че ще ми направят тази нада с маминка, бабинка, маминка. Да, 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 да. Нали, тъй като сме се разбрали и да им правя кръщането, рождение, да се грижим един за друг и така се е хубави неща. И просто като го написахме, хората останаха спешни. Това е дъщеря да ми. да. да. Ето, Това. ти имаме новина, не е баба. Реално, не си баба. Не, то по принцип аз се водя пак баба, нали? Де факто брат ми е, брат ми е дядо. Да. Ти си Лена. Еми не, не, пак са води, че са вори връзки са малко. Пак са, много... са вори, баба вече, Леля. Да, добре. Другата Сета е статия... баба, Леля... Леля си. Да. Нека да кажем, че си Леля. Другата статия, която... Абе, с такава Леля... <laughs> <laughs> да, другата статия, която чето за теб е, че си изкарана с София Маринова. Гледала си в телефона някъде? А, силно казано това скарана, по-скоро. Това в телефона, където съм гледала. Това го направи и не, нейният екип там. Тодореско, тя си ги направиха тези неща. Бяхме на, на, ромската Василица. Поканени от наш приятел, от наша колежка, от съпруга ти. И съответно тя като тръгна да пее, поздравява хората по мас, Тя за в този момент, да, гледах в телефона си. Но имах нещо много важно. И това не е от момента, който е дошъл Софи да поздравява. И нема не е възможно човек, ако бъде ангажиран, дължен ли е да си, да гледаш дали пее Софи, дали пее аз, дали пее някой друг. Ако имаш ангажимент, ти си гледаш телефона, ако имаш нещо по-важно от това. Да. Защото да, така беше. А ако действително София е имала нужда да ме види, би могла да прескочи още, да престъпи още две крачки и да каже Абе, Бонче, гледаш си в телефона, как си? Истината е такава, че аз съм обидена на Софи много. Защо? Не би го разказала. Защото Нещата Защото вие доколкото много... бяхте приятелки. Доста време. Софи съм ме обичала толкова много. Софи съм правила много неща за нея. А... Не мога да кажа, че я е мразя. Никакъв случай нямам никакви лоши намерени чувства, не изпитвам никаква злоба, никаква завист, никакви... Защото не е тъки, като пуснати неща и после настрои хората едва ли не, дори ако щеши а, популярни гримиори да се изразяват, че едва ли не, не мога да преживея успеха и това са пълни глупости. На които Просто не мога да повярвам как е възможно да разсъждава по този начин хора, част от нейните екип, по този начин и как не само те, как може да разсъждаваш по този начин. не, че аз съм нали, 20 години, аз съм си давала последните пари винаги, когато е имала жена Софи. Защал неща от детето ми, е учил за двама. За Лоренцо, за нея и за Лоренцо. Аз То съм гледала всъщност... Лоренцо винаги, когато дъщеря ми е била в къщи. И съм гледала, както съм гледала моето дете, така съм гледала и Лоренцо. Съм... И не знае, но защо, нали смисъл, няма да... М нека да не очаква нито ти, нито зрителите, нито който и да било. Обидена съм и защото много добре знае нещата, какви са. И ако аз съм искала да намеря начин, много пъти бих, ако шах да постъпя по този не окей начин, както те постъпаха, за да можеш да направиш нещо или да, да, нападнеш някой колега или някой приятел. Това не е начина. Ако някой, нужда, ако някой има нужда от егото му, да бъде такава под формата на такава демонстрация, аз нямам проблем. Сигурно съм, че нещата между вас могат да се отправят с един си, разговор. Общо. Това казах аз, че да. Нали, всъщност, много пъти сме се засичали, казвали сме с някакви неща, казвала съм, че като винаги съм и дигала телефона, като винаги съм я виждала в трудни ситуации, съм извъняла да я мотивирам, да и кажа, че съм зад нея. Ако не се чувства, никой с нищо не е длъжен, но ако не се чувства, ако не се съм самозабравила, че сме приятелки и колешки, и даже като сестри, може да ми звъни да изчистим и нещата. Сигурно Въпреки не че надявам, аз не съм че ги си причинила. Силно се надявам, лите да Аз не съм ти ги причинила. Да ги не съм ги причинила, и тя много добре знае. Да ми кажеш, после да се обади. Другото нещо, което прочетох за теб, е по фолка влиза в Хелс Kitchen. Това е ново нещо, което ти... Поп-фолка е влиза. Защо? А, а защо полка, да не влиза поп представителка на, целия, на цялата да, да поп-фолка влиза. я влиза там? Така, аз съм е много Това приятел. Е това е, е много добре. Това е. комплимент. Това си е комплимент. Точно. да, Хелски, че много добре се правяш, забавляваш се, дигаш ги във защо, въздуха общо заето. Искам да ти кажа, че наистина ми е... Сега пак, преклено съм откровена. Аз не исках даже да влизам, когато ме поканиха. Викам, аз не мога, нямам време, няма това. Вика, бе, Бони, помисли, това е страхотно предаване, и така и така. Сега не ми се тръгва. <съкък> с кой си стана така най близката С всички сме си близки. Имаше някой конкрет. То трудно е с всички да запажи за въпрошения след това. Но... Все още до сега с никой и никой от нас, от нашия отбор, така наречените златните, не сме имали конфликт. Браво. Не мога да ти опиша колко сме задружни, колко сме забавни, как всеки един момент се забавляваме и докато почиваме, си пееме, си свири Томас китарата, забавляваме се с Изи, с Гатио, с всички, с китодар, абсолютно с всички. Страхотни хора и за мен е истинско удоволствие, че и чест и благодаря за поканата. Значи, добре, Имам възможността приемал. да, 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 добре, да бъдат всички тези прекрасни хора и между другото толкова много неща учиш в готвенето. Уникално. Пък шеф Ангелов. Толкова много неща. Шеф Ангелов е страшно секси. Да, Иска се обръжаме. Освен професионалист, голям професионалист в работата си. Страшно секси. Ме аз много харесва мъжа, които могат да готвят. Така че. Мисля, че не съм единствената жена. Кажи сега за кухнята. Вярно ли е, че любовта ми дава през тумър? Това съм го чувала и аз. Да ти кажа, да, повечето мъже, да, искат. Все хората с мъжете, които съм така съжителствала, все са искали нещо да сготвиш, да завъртиш. Да сготвя, да завъртя. Да Викам, две към Ай Айде ся ти нещо да приготвиш, нали? Викам, аз тук э, се превръщам в а, готвачката из заура. И да, е, да е, на манджи. Кво си готвил? Няма лошо в това. Да, готвил ли си на мъж? Хубаво е. Разбира да. се, <сълт> че съм готвила. Хубаво е. След <сълт> като <сълт> <съл имаме желание и ни се отдава, няма лошо да сготвим. Даже и препоръчително. Абсолютно. Препоръчват го на много места, че по-добре е да си приготвиш храна а ти по-здравословно, отколкото да посещаваш ресторантите ежедневно. Толкова години съм... Имах един период, около 15 години, всеки ден само по ресторанти се храних. Сутра, обед, съдове и вечер. Години наред. Това беше ми умръзнало толкова много, е, ти вече всичко си е. И последствие, мисля, на много приятно и да си... Да ти кажа, готвя си. Въпросът е, че не, не всеки ден, защото аз съм си сама, нещеря ми отделно от мен, но прино, когато ето си я имам много скоро гости, и трябва да им приготвя. И те искат... Едната седмица бяхме на ресторант, те викат, може ли следващата седмица на срещане, когато имаме не искаме да ходим на ресторан. Искаме този път да не сготвиш. викам, а, така ли? Каква е любимата манджа на а, всичко вкусно харесвам. Нямаш ли е нещо любимо? Нещо любимо. Това, което представих. Тартар от риба, то ми е много любимо, защото е много лесно. Това е едно от любимите неща. Ле. Много бързо го приготвям. Не обичам тестените не обичам много паста, пици. Не бургери. обичаш паста и пици. Много не. Стиха бе, не. Ти си първата жена, която му казват. Не, не обичам. Ако обичаш. Да Даже не мога, на няколко пъти ме се е случило защеряме да си купам. Тя казва, тук има ини бургери, някакви модерни таки, да. някакви ми аз като награбих един като потекох цялата в сосове. Нека не мога ям това, нали? Смисъл друго е да си седна с нож, да си хапна. Тя таба. Опреки, че е много вкусно. Да, Те, нека да, да не като някаква едва ли не... не, съм яла никога банички и хамбургери и джунери. Не. Но старая се така по-здравословно да се храня. Обичам много морските специалитети, рибка. От кога да си яла баница? А, баница ядох скоро как? Стърша. <съща> ба, Сега бях едно парче скоро, даже сега съм си решила да направя нещо много хубаво. Едни розички от баница, вътре с тиквички, с сирене, с уникално. Да Боже, ще трябва да направя баница с тиквички, с сирене. Това да от формата на розички, така в такъв много хубаво стават. Ми нещо ме впечатли и трябва да го направя. Нещо хареса ли ми, трябва да го пробвам. Аз мога да правя барица, кекс и омлет, което е супер. Омлет, що може да правиш, без да ти се разцепва. Да, го Много добре. И го прави по-къв, значи... може да правя сега вече с яйца и сирен, значи яйца... Може, Препоръчвам ви до година и в КБВ в Хелс Кичен. Край. Това ще излезе за първа, бе, вероятно. Mm. Как да. Така се мислиш. Да. Бебе в Хелс Пожелавам ти И ще... Добре, Отчушна. само ако ми даваш уроци. Лекичко. Е. Искам добре, да, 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 няма проблем. Аз искам да научи сприв... да правя баница. Няма проблеми. Кой искаш да за науча? Искам да ме научиш да правя музака. О, как обичаме, как добре е приготвено. Знаеш, Може да Много... Не мога да правя мусака, обаче с заливка. Мусака са заливка и стараторча отделно едно. Да. Върви си така, мусака без, без старатор не върви. Ще те науча, да приготвя. когато... И сега както вече легогладняваме леко да, да, да просто ми говори. Да. През слюнчество. Да. А, когато тия дни, ако са свободна, и аз, каняте в къща на гости. Ай, и ще се научим да, да, да правим мусака. мусака. Много лесно. Това пък е най-лесното ястие, което може а, да предложи. Да ти кажа, ме, много трудно ми се вижда. А, нека нашите Кое приятели, е ако продължават да ни гледат, да напишат по една мусака долу в коментарите, дали са си или без кисело мляко, обичате. <laughs> Всичко ми е трудно с мусаката. Ти ще ме научиш, ето Ще му те научим и после ще им покажем как добре се изправила ивка с мусаката. Ето, имаме сделка. Да. А на теб някой мъж готви ли ти? Да какво? Стек от броколи. Предимно мъжете готвят месо. Да. Месо. Всяко месо. От кога не са си готвили? А, ми от няколко дни. Е, ай, чистито. Мерово, месец. От месец, месец и половина, нека да се готви. Така, няма как да се превърне, да не си. Ма говори... не, бе, те може и да са приятели. Това не означава, че. Дали... Нищо не съм да, казал. да, да. те при мен приятели го да, да. Да, да, да. Точно, да. да. А, няма как да се превърне, да не си, си говорим малко за секс. Колко е важен секс за теб? Е. Секс е важен сега. Няма да то, той не е здравословно. смисъл, а ако съм не съм правиш съм, секс. Съм. Не е здравословно, започват ни проблеми, Ай, за това да боле. болести. Така ли? <laughs> не, ми... Няма кой да забива и си настинала. Да, духови. Така? И за здравословния секс. Ми казах го вече, че е достатъчно важно. Искаш ли да ти кажа нещо. Винаги моите оператора ги питам дали са правили секс при имат. Защото особено оператора ми от Велинград последния път го питах. Викам, моля ти, скажи ми, ако не си а, правил е секс. А да? преди е снимал дали е правил. Ами аз се притеснявам за него. Той, ако не е правил секс, един мъж става нерв. нервен. да. А, има сексуално напрежение между нас. Да, мили, да, да, По-добре да. апелирам всички мои колеги. Моля ви, правете секс. Да. Да. Сега. Имам една рубрика, която се казва всяка снимка си има история. Момката там, този обавец зад кадъра е изкарал а, три снимки твои. И аз не съм ги... И аз съм ги виждала. Така, да ми разкажеш малко. Е, ей, ей! Yeah. Ей, е, че голяма снимка! Yeah. Добре, ето. Аз да съм... също не съм ги виждала. Е, да, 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 да. Чакай се, тук не мога да се си... Я Явиш... Давай ги надясно. Първата е с Тони Миняк. Човека да глас. Човека глас с Тонис не за да работа. My Май в Германия бяхме и вече сме приключили работа и, и си допиваме водичката. <laughs> да, тази е едната снимка. Другата е на Ави Бенеди. Имаше промоция. Това преди много време. Да, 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 -дай. да. Да. Ави Бенеди. Той има Ави... доста остри изказвания. А... От, от тук с Даяна, виждам, тя се омъжи в Америка. Живее вече една колешка. С Светланка също. От, Обичаш ли да ходиш по събития? Ох, толкова много съм ходила, че на моменти вече не ми се ходи на всички събития. Колко откровено беше обаче. Еми, изборят, имаш че, един момент, който ма къде, къде, какво има аз трябва да съм там и съм там. В един момент се уморих от толкова много събития и сега вече ще ги подбирам. Не, че не ходя. Не ти си и времето. Искаш да си останеш сам. Да се мъртвуваш. Да си пуснеш, нещо да зяпаш. Да си направиш да да таратор. Да си, си, да си шляпам по жапанки, по пижамка, по мучна така. Да и да си гледам филмче да си гушна на кученцето. Сега имам много бебеници. А, как се казва? Новото? Арт. Опиз, какво е това? Бьорки. Имам пак, защото имам още едно, ама то порасни. Той е при Михаела. И на два месеца и половина в момента имам още едно бебе. Арт. Го гледам и си го гушкам. И така ще ходя аз постоянно на всички събития. Ми не мога. Това събитие отнема енергия. Трябва да ходиш на призор, трябва да гримиор, трябва да се приготвиш. Минава време. Не ми стига времето. Искам по-спокойно. Да, си викаш, да си остана вкъщи да за дума? Да, или да отида на кинце, или да отида в някой. Да. ходя, но не толкова често. И тази трета да снимка е чака Да, Заключи ли? А, искаш да, ме да се Ах ти, Павловица. И третата, е, бяхме на едно... Чакай. Имаше един спектакъл театрален. Такъв пред... не, не... С тях бяхме включили. Да. И така. Театрален спектакъл. И нещо такова, секс наркотици. Теп, секс наркотици. Секс Теп, наркотици. Може ли да някъм. те видим на театралната сцена? Ми, ако е писано да се случи, аз те да в някоя такава комедия готина тип, жена ми се казва Борис. Това би било готинът. много яко. Ууа. Да. Ето. Е да, ако някой прави комедия нещо весело, нещо супер мега забавно. Ако решиш, ако решиш да се впускаш, сигурно съм че ще се получи. ти ходиш на театър? А, не толкова често, но обичам да ходя на театър. Обичаш да ходиш Обичам хориш. да ходя. Интересно ме, е, различно ме, е, хубаво ми е. Харесват ми много актьорите разбрахме как би се казала песента на Боли, ако беше, ако беше песен, как би се казала пиесата ти, обаче. <кълзвър> пиесата ми... Усмихни <кълзвър> се. Усмихни <Usmihni> се? Да. Готино. <кълзвър> Моята би се казвало овца. Защо? Защото съм абсолютно овце. Аз съм кадрово, кадрово, добро, наивно, не е лошо. Виж, Супер захафване. Те първа има много неща да учиш. Не да мислиш, че аз не съм била някого овца. Всички сме били. Така че... Не се притеснявай това, което минава. По кора Кораба да. по Абсолютно. Ще има вода за всички. Сега, Бори, много ми е приятно, обаче трябва да направи един блиц. След който блиц, обаче, може да ми зарадеш ти въпрос, така че се помисли какъв да е въпросът. Бързо трябва да отговаряш. Оле, любов или пари? И двете. Е, едното е, е, не може едното без другото. И двете не може, така ли? Добре, хубаво, и двете. Бира и лицаца. Те <си> разбира ли цаца? Цаца. Е, може ми цаца да И не може и без това. И двете пак. Биричко, обичаш ли пиеш? Да, пие коронка. А рядко. <си> обичам така. <си> О, Някога така. обичам да си пивам коронка. Една коронка. Така, примерно, на три месеца веднъж. До месеца веднъж. Да. Значи, като правим усаката, искаме бира. А, дай бира ще взема. Добре. и всички дами. И ще да. бригаме. И ще чесън. Ух, много обичам чесън. Преса е има един млечен сега, който... Млечен, е. лук, то само мога да ям и се иска Тройка или индивидуална игра? Това за кой да речеш? Каква игра? Любовна. А, Да. Еми, Индивидуална. Да как си... бе индивидуална, бе? А, ами, ти кажи. Дале аз с някой друг. Да, да. Мисъл, да. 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 И... Защото ако е индивидуална сама да си играе, и... няма да ми. Не е много окей. Okay. Да. Но че си против мастурбацията, така да разбира? Не съм против, но просто ме би било по-приятно и още по-приятно е... да си в двойка. Да, да си в двойка. Добре. Да тройка. Двойка. Еми. сега... Ця тройка, то може под тройка, защото мебела, телевизора, той влиза в нас тройка, докато ние правим любов. Ти забелязва ли си аз, между другото, имам една котка във варна и изпадаш в някаква странна тройка с животното, в което правиш, когато правиш секс около него. Какво, какво? Ти знаеш, че има... Ти... Да. Куча... Имам, да, примерно, има случай, да, къп, да, да, да. Това е много е нелепо, смешно не, е, нелепо. да. Еми да, аз си го е, случай. правим аз му... любов с Боб с, с, нали, с тогавашното ми гадже и котката седи в полза свинг си. <laughs> така че да, това всъщност е тройка. <laughs> нали, когато кучен или котен си наблюдава и ти правиш секс с партньора си, какво да е това? <laughs> <laughs> Участни, то, той с, Е това е двойка, с на наблюдател тройка. Това е студентска тройка. Така ли? Ми, да, не знаеш, това е студентска тройка. Да, му правят секс на едното легло, на другия не ги слуша на другото. Един се прави, че спи. <ръпи> <ръпи> да. Така. били ли простила и за вера. Да. Браво. Миш-маш или ПКС? ПКС е пържени картофи с <ръпи> Пека се. Ми и двечките, бе, няма да откажа. Но ти, аз всичко обичам. Лакова работа. Е. Професионален или личен живот? Е. И... двете са ми важни. Всичко ми е по две. Е. да кажа. Супер сила да летиш или да си на Да летя, естествено. Къде ще одиш? Къде ще одя? Там, където трябва. Добре, Бори, за мен беше чест и удоволствие. Много ми е приятно, че си тук. Оставям всички социални мрежи долу в описанието. Искам да се извиня на всички наши слушатели и зрители, че говоря като мамут след uh, ледена епоха. Просто юсаполи. Да те завиват. Както разбрахме да няма кой да ме завива. Бори, намери ми някой да ме завива, бе. Вечер ли идва само мери, да ме завиват. всеки ден ти имаш по 200 обожателя на ден минимум. Аз ще намирам. А не си малка. Що Добре, да, да сега ще говорим. След... Ще говорим след предаването, толкова много ще поканя. Ей! Какво? Има един приятел, търси си гадже. И всеки път ми казва, бой, намери ми гадже. Хубав Ето. е. Ето, много е хубав. Колко е висок? Хубав е и просто защото съм приятел, показ аз иначе бих се го взела. Аз ме ми приятел и не мога. Вече границата. М -м. много е гот, висок е. Коя зави? Коя беше? Мани, готина. Готин е. Висок, отношение, джентлмен. Айде, давай, по Друготен, да. Добре. Обавец. Добре ли, добре. Какво работи? Бизнесмен. А, аз така. Аз по принцип обичам да се ги издържам, да ти кажа. И сега се вика глупачка. Е, не, той аз съм но, такъв. И аз съм имала на времето. Време? че Да. Нищо. След време няма да ти е така. Да Като пораснеш. А на 24 съм. Колко въпрос? Да праз... Млада си още. Имаш ли въпрос, какво е? <laughs> И чакай да помисля какъв въпрос да ти си дам. <laughs> Кога ще се издухаш се Н... На колко години би искала да родиш да станеш майка в момента въобще не ми е там. Въобще дали близките пет години не. Имаш да станеш родител? Не не, не, не. Не, не. не. До 30 години ти не искаш да станеш родител? <съща> Вижте как завъртява, че се ще си помисля нелета, с среща, вирам, дали е с моя приятел. Сега ще видим, дали в крайна сметка ще има connection или не. <съща> Не бе, няма лошо, но един ден трябва да станеш майка. Аз като майка с да говоря. Да. Да, не, сега си твърди още млада. Абе, не, вече, вече, вече А как да не си глупост и ми говориш? 24 години. Те първа те очакват неща, които не си очаквала. Очаквай, Пожелавам ти да са повече хубави, позитивни, да си много щастлива, да си пълна с любов, успех. И да успех. се научи Побед да това това. мусака. И да да мусака. Аз ще искам да пожелая на нашите зрители да бъдат много здрави, да уважават човека от себе си, да последват борни на всички социални мрежи, ще оставя и YouTube, където може да откриете всички нейни песни. Предполагам, че и нещо ново ще има скоро. Да, да, подготвим много. Бързо това. или бавно? Само това ми. Бързо. Бър... Колко бързо? Достатъчно бързо да им е готино, да се кефят, да се танцуват. Тунцак, да се... Си... Тун, сак, тун, сак, тун, да. такова ли? Да. Е, добре, защо да. ще е такова, значи всичко е, всичко е наред. Да. Боли, пак ти благодаря, че беше мой гост. Благодаря на студио на Номали, благодаря на двете момчета, които седят тук до 8 вечерта и на ходят да ядат мусаки с жените си. Вие напишете нещо готино в коментар. Иска и аз да пожелаш, благодаря. Нещо... благодаря. на целият екип на Остри Готини момчета. И визуално, и с ни. Е така, се. Усети хубава енергия. Искам да пожелая на твоите почитатели, на моите здраве хора, ви желая, защото това е най-важното. Усмихвайте се. М -м -м не се предавайте. Бъдете силни, бъдете уверени. И когато ви е най-трудно, не забравяйте, че най-доброто предстои. Не вярвайте и не говорете за хора, които не познавате и не четете безмислени... Кой какво види, не вярвайте. Не се хващайте като отдавник за сламка и като да. Нали? Абсолютно. Да. Бъдете положителни. Изпращам ви целувки. Поздрави.